Следва рубриката ни Моят живот и днес ще разберем кои са храните, които балансират нашите хормони. Възможно ли е чрез хранене да постигнем хормонален баланс? Ще разберем от специалиста по йога и хранене Яна Данаилова. Яна, здравей! Здравей, Криси! Нека първо да кажем за симптомите, за да стане ясно точно за какво говорим и може би някой от нашите зрителки да се разпознае в случаите. За жалост, хормоналният дисбаланс напоследък се е по-често срещано така явление сред дори все по-млади хора. Една от основните причини за това нарушение на нашите хормони се дължи на стреса. Стресът е основен бич при нарушение на хормоналния баланс при младите жени и мъже. Отделно, като така допълнително утежняващо обстоятелство, включваме нездравословното хранене, включваме липсата на адекватна двигателна активност, включваме облъчването с редица химикали, пестициди, които ние неминуемо без нашия контрол и без нашето желание имаме досег с тях в ежедневието си. Чрез храната, предполагам. Чрез храна, чрез дишване, всички препарати, с които се почистват, дори ние вкъщи да чистим с някакви натурални, бих казала, средства, отивайки на работа, пода да измит с препарат, в който има определени химикали, които въздействат на хормонално ниво. Отделно приемането и на някакъв тип хормонално замесващи хапчета, примерно говоря за младите момичета, които се предпазват чрез контрацептиви, това е нещо изключително вредно за тях. В смисъл, това трябва да се работи в посока на повишаване на културата на младите жени. Има и други средства за предпазване от нежелана бременност и приемането на контрацептиви от едно малко подрастващо младо момиче, което дори не е раждало, може да има много тежки последици в дългосрочен план за нейното здраве. Репродуктивни, всъщност. Има изследвания, които показват, че дами, които от 10, 12, 15 годишна възраст приемат такива противозачатъчни хапчета, след това имат проблеми с зачеването. Дали е пряка връзката, се спори, но така не или иначе. Не само, има промяна в килограмите, има промяна в смисъл, увеличава се риска от развитие на рак на гърдата, има такива изследвания, които са публикувани. Така че аз лично също като майка на тинейджър, на дъщеря, водя разговори с нея, има и други средства. Така че нека ние като родители да бъдем отговорни и да посъветваме децата си как да не навредят на здравето си, опитвайки се да избегнат една нежелана бременност. Но също така, по какво можем така да разпознаем дали страдаме или дали по някакъв начин сме засегнати, флуктуацията в теглото, загуба или покачване на килограми, депресивност, отпадналост, умора, апатия, нередовен менструален цикъл при жените, липса на апетит, липса на либидо, на сексуално желание. Всякакви такива депресивни състояния също могат да бъдат признак, проблеми с щитовидната жлеза също могат да са очевиден признак на хормонален дисбаланс на тялото. На какво могат да се дължат и как да подходим по натурални, естествено, природните средства могат да бъдат помощ. Ние не можем 100% да кажем, че можем да възстановим, особено ако сме стигнали до един сериозен дисбаланс. Но със сигурност можем много да помогнем и особено ако нещо е в начален стадий, можем наистина да помогнем на тялото си. Първото нещо, което трябва да обърнем внимание, е храносмилателния тракт. Синдрома на пропускливите черва е един от основните също така фактори наравно с стреса, който може да доведе до хормонален дисбаланс. Тъй като на всички болести, казал Хипократ, започват от стомаха, от червата. И какво представлява този синдром? Това са неразградени частици, които проникват в кръвта ни и водят до възпаления. И всъщност тровят тялото ни. А на какво се дължи този синдром? Ясно ли е? По принцип на нездравословно хранене и на липса на достатъчно пробиотици и храносмилателни ензими в храната. Пробиотиците са добрите бактерии, които подпомагат храносмилането, които всъщност подпомагат и производството на хормони. Тези основните хормони, примерно инсулин, грелин, лептин. Така че е много важно да се храним правилно. Аз винаги го говоря, но нека пак да го повторя. Дори за хормоналния баланс, дори щитовидната жлеза зависи от храносмилателната ни система. Дори серотонина, ние сме си говорили, хормона на щастие, той е много важен нервотрансмитър, който също се синтезира много по-голяма част в храносмилателния тракт, отколкото в мозъка ни. Той също идва от стомашно-чревния тракт и той е отговорен не само за щастието ни, но и за регулирането на стреса и на съня. А сънят е много важен
в от гледна точка на пълноценното възстановяване. Тоест, ако говорим, нека да приключим първо с храната, след това ще включим съня. Храните, които трябва да ядем. Богати на фибри храни, които изчистват кълнове, семена, всичко зеленолистно, плодове и зеленчуци, те са задължителни. Но също така за хормоналното здраве са много важни храните, богати на омега-3. Значи, полезните мазнини са едни комбинации между омега-3, омега-6 и омега-9, но това, на което ние трябва всъщност да наблегнем с омега-3, мастните киселини, които ние е добре да приемем, ако не можем да си набавим от храната, дори на добавка. Омега-3 можем да си добавим от примерно от лененото семе, също така от авокадото, което е изключително богато на... Знам, че ще пропуснеш сьомгата, но аз ще я добавя. Да, сьомгата, добре. Сьомга, но нека да е дива, поне да не е отглеждана във ферми, със сигурност. И също така от кокос. Трябва да се избягват мазнините, които са богати на омега-6. Чакай малко, че като каза кокос, се появи включително в доста авторитетни издания, че кокосовото масло всъщност въобще не е толкова полезно, колкото си мислим, и че всъщност този тип мазнини, напротив, са вредни за здравето, могат да бъдат съизмерими по щети, които нанасят със свинската маса. Как ще коментираш тази най-нова информация, защото вече се заблуждаваме и се чудим на къде да се ориентираме, що се отнася до здравословно и не. Аз ще коментирам последния начин. По принцип аз съм привърженик на тезата, че нашата храна е в перфектна комбинация между хранителни нутриенти и ние не следва да добавяме мазнина допълнително към ястието си. Тоест аз самата не овкусявам храната си с какъвто и да е вид студено пресована, екстракт, биомил и каквато и да е мазнина. Защото в храната има достатъчно съдържание на процент мазни, които са необходими на моето тяло. Тоест ако аз ям кокос е едно, ако ям кокосово масло е друго. Защото мазнината студено пресована, колкото и да е полезна, тя е изведена от храната, концентрирана и ние я добавяме към храната, която вече има мазнина. Така че да, до известна степен съм съгласна. Ако трябва да избираме между мазнина, която и да е, по-добре да изберем полезните мазнини, които нанасят по-малко вреда. Примерно именно кокосовото масло, маслото от гроздови семки, те са с висок праг на горени и не са карцерогенни приготвени. Затова е добре да се използват приготвени. Отделно могат да се използват изключително много в козметиката. Т.е. може да заменим цялата си козметика с натурални етерични масла и в този ред на мисли да избегнем химията, защото всички химикали в козметиката, както казахме и в препаратите, също водят до нарушаване на хормоналния баланс на тялото. Така че, нека да ядем кокос, нека да ядем авокадо, не говоря за масло, говоря за храните. Те си съдържат достатъчно полезни мазнини, омега-3, които са важни за здравето ни, защото именно омега-3 са онези градивни частици на хормоните. За да тялото ни произведе хормони, се нуждае от омега-3. Другото нещо, което можем да взимаме, са адаптогенните билки. Те също подпомагат хормоналния баланс. Тук говорим и за лечебните гъби, говорим примерно за мака. Мака е добавка, която много хора взимат. Не ли семе? Ами това е хранителна добавка, да, която в България можем да намерим под формата на прах или на таблетки. Така. Тя подпомага хормоналния баланс, както при жените, така и при мъжете. Повишава либидото, повишава също така и репродуктивните функции и при двата пола. Така че можем да взимаме ашваганда, е друга билка, която пак спада към адаптогените, която също можем да приемаме, ако знаем, че имаме някакво хормонално нарушение. Каква форма се приема тази билка? Ашваганда също я има под формата на прах и под формата на таблетки. Правим си за парка от тези растения? Ами аз лично по принцип също мака приемам. Мака приемам под формата на прах с моите смутита. Отделно тя има много така приятен плътен вкус и предава още по... Има много десерти с мака. Мака по принцип е супер храна. Ако трябва да я квалифицираме като хранителна добавка, тя спада към, наравно с пиролината и с хорелата, спада към категорията супер храна. Това водорасло, ако трябва да сме точни. Шейтаки, майтаки, всичките курцидепс, тези лечебните гъби също могат да присъстват в нашето хранително меню. Те са известни като с своите силни антиракови действия. Много хора дори в лечението ги използват. Могат ли да навредят обаче те? Защото самият факт, че има някакъв дисбаланс, говори за това, че трябва да сме внимателни.
Може ли едно такова растително лечение всъщност да задълбочи проблема? Аз бих посъветвала, разбира се, да се консултираме с лекар преди да предприемем каквато и да е мярка, особено когато вече имаме някакво нарушение, тъй като всичко, което по принцип е полезно, все пак човешкият организъм е строго индивидуален и винаги трябва да се съобразява индивидуалния подход. Но ако сме здрави, примерно, не трябва да прекаляваме. Дори ако има някакъв проблем, спазвайте дневните препоръчителните дози. Защото да, колкото и да е полезна една билка, тя е полезна само ако се взима в препоръчителната доза, не трябва да се прекалява. Като хранителна добавка също е добре да взимаме, да следим нивата си на магнезий. Той също е изключително важен. Той може да се взима също и в, като извлеки от храната. За жалост, това, което аз винаги казвам, ако ние живеехме в един по-чист свят, можеше да си набавиме всичко от природата, натурално, истинско, 100% естествено. Но храната, която консумираме, не зарежда тялото ни с нужните хранителни нутриенти. Въздуха, водата ни тровят. И ние за това понякога се налага да се суплементираме, особено когато има доказана липса. Тоест, омега-3 може да се взима на добавка, витамин D, слънчевия витамин също може да се взима като добавка. Той също е важен за хормоналния баланс на тялото. Миналата седмица говорихме за комбинациите всъщност, да. Така че витамините да се усвояват добре. Витамин D с витамин К. Така, да. Ако говорим за омега-3 на под формата на добавки, достатъчно ли самостоятелно да се приема или трябва да е в комбинация с други? Има и достатъчно добавки, които са в правилната комбинация между омега-3, омега-6 и омега-9. Но моя съвет е със сигурност да включим в менюто си ленено семе, конопено семе, които са сами по себе си, както казахме, кокос и авокадо, които са изключително богати именно на тази полезна мазнина и да избягваме именно, примерно, за да излекуваме и стомаха си, ако имаме някаква, ако имаме тази раздразнителност и пропускливи черва, това, което дразни стомаха, са всички храни, като хидрогенизираните мазнини, глутен, примерно глутеновата непоносимост, е все по-често срещано заболяване, което хората не идентифицират и всъщност те имат някакво неразположение, всъщност не разбират, че имат глутенова непоносимост. Отказа от глутен за няколко седмици може да ни покаже дали тялото ни, а може съответно да си направим и някакъв тест. Всички преработени храни, храните богати на бяла захар, също вредят на нашето чревно здраве. Така че, ако имаме синдром на пропускливите черва, за да излекуваме стомаха си, е добре да изключим тези храни и да включим временно едно суплементиране с пробиотици и с храносмилателни ензими, които ще подпомогнат здравето на чревната ни флора и ще подпомогнат всъщност усвояването и разграждането на храната. Другото нещо, както си говорихме за съня, той е изключително важен. Сънят има за задача, ние докато спим, всъщност тялото ни работи на пълни обороти, изхвърля токсините, произвежда хормони и всъщност регенерира, възстановява от тежкия работен ден, от емоциите, от стреса, от всичко. Също с хормона на стреса, кортизол се синтезира, регулатора му се синтезира именно в полунощ. И затова хората, които не спят, които си лягат късно, никога не могат да регулират стреса в живота си, защото те всъщност не си дават активна почивка. И другото нещо, което също е много важно да отбележите, като знаеш, че аз съм много голям привърженик на двигателната активност и на съчетанието на движение с правилно хранене, хората, които имат установен хормонален дисбаланс, следва много внимателно да внимават с двигателната си активност. При тях кардиотренировките изобщо не са препоръчителни. Тоест, дългите натоварвания могат да задълбочат проблема. Тичането на пътека, дълго, едночасова кардиотренировка следва да се избягва. Много по-ефективни са при тях краткоинтервалните, около 20 минути натоварване с повече тежести. Или как мога да не кажа, моята любима йога. Разбира се, наистина йога изключително много помага в това отношение. Чува се, между другото, момичета, които практикуват. И защитовидната жлеза, и за хормонални, за репродуктивни функции, и за успокояване, защото всъщност стреса, както казахме, отключва хормоналния дисбаланс. Тоест тук имаме сън, здравословно хранене, двигателна активност и контрол на стреса. Това са, не са много неща. И то не е само по темата за хормоналния баланс, ами за цялостния ни здравословен баланс. Здравето ни зависи от това. Така че, ако искаме да бъдем здрави, няколко са нещата и нека да ги правим с любов към тялото си.